Десислава Атанасова и Борислав Белазелков положиха клетва като конституционни съдии от квотата на парламента. Президентът отказа да присъства на церемонията. Махай се от тук, много ти стана. Не. Нова последите на Мнима Ходжа. Жена твърди, че е дала 90 000 лева за разваляне на родово проклятие. Мощен протест на земеделците във Франция. Фермерите се изправят срещу усложнените правила за работа и нелоялната конкуренция. Започва кукерският фестивал Сурва в Перник. Картина и атмосфера ще ви покажем на живо след минути. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! С скандали, оспорване пред Конституционния съд и бойкот от президента. Така протече клетвата на двамата нови конституционни съдии. По закон тя трябваше да бъде положена в присъствието на държавния глава, председателя на парламента и шефовете на висшите съдилища. Румен Радев, който призова да се изчака с клетвата, обяви, че няма да присъства на нея. Нашите репортери следят събитията в центъра на властта у нас. Първо към Конституционния съд и Стоян Нешев. Добър ден, слушаме те. Добър ден! Въпреки бойкота на президента Румен Радев, Десислава Атанасова и Борислав Белазелков се заклеха като новите конституционни съдии от квотата на парламента. Десислава Атанасова е дългогодишен депутат на ГЕРБ, беше и председател на парламентарната група на партията, по професия е адвокат. Борислав Белазелков е съдия от кариерата, наскоро беше пенсиониран като съдия от Върховния касационен съд. В Конституционния съд обаче влезе като номинация на Продължаваме промяната Демократична България. И въпреки, че президента не присъстваше по време на клетвата, тук бяха председателят на Народното събрание Росен Желязков и двамата председатели на върховните съдилища. Негова лична преценка на президента, защо не присъства, но с оглед все пак оспорването, това е логично. Да не забравяме обаче, че преди 2 години имаше процедура, когато не присъстваше господин Зампанов и тя се провели. Това, което се случва, според мен е начин за усъвършенстване, израстване на работата на институцията. То е полезно. Но аз лично не мога да не отдам значението и уважението към Конституционния съд на Република България. А докато двамата нови съдии полагаха клетва, пред Конституционния съд се проведе пореден протест. Нели Тодорова включваме сега оттам. Нели, разкажи ни. Здравейте, представители на различни граждански организации избраха да пият по кафе като знак и демонстрация, че са против избора, който се случва малко над тях, само на няколко метра. Стигна се дори до сблъсък на вратите на Конституционния съд, заради това, че представители на БОЕЦ не бяха допуснати. В крайна сметка всичко приключи спокойно. Чуйте сега и коментарите. Калин Стоянов ли ви разпореди да не ни допускате тук? Защо? А кой разпореди на Калин Стоянов? Певски ли му разпореди? Какво се случва тук сега? Това до болка ни е познато. Това е в момента режима на Борисов 4. Искахме като най-активната неправителствена правозащитна организация в България да бъдем свидетели на това събитие и да зададем своите въпроси.
демонстрираме несъгласие с тази порочна процедура, която днес се очаква окончателно да завърши в залата тук на Конституционния съд, доколкото разбрахме в отсъствието на президента, и да предупредим, че повече така не може да се продължи с политическите назначения. И за бъдещи избори за Висш съдебен, Висш прокурорски съвет, ние ще алармираме много сериозно, включително европейските институции, ако отново бъде погазена процедурата и бъде заменена с партийни сделки, сключени на тъмно, защото това означава превземане не само на регулаторните органи, но и на съдебната власт от страна на управляващото мнозинство, което и да е то. Президентът Румен Радев обяви, че няма да присъства на клетвата на двамата съдии. По-рано тази седмица държавният глава поиска Конституционният съд да отмени избора, направен от парламента, като посочи редица нарушения на основния закон, както и решение на самия съд в мотивите си. Още сега от Мия Димитрова. Мия, слушаме те. Добър ден. Може би да кажем очаквано, президентът Румен Радев не присъства на церемонията по клетвата на двамата нови конституционни съдии. Това стана ясно от съобщение часа преди самата церемония, разпространена позиция, разпространена от президентството, в която се казва, че е неприемливо думите да противоречат на действията, церемониите да заменят принципите. Освен това, според държавния глава, полагането на клетва за спазване на Конституцията на фона на сериозните съмнения за нейното нарушаване е несъстоятелно. Всъщност може да кажем, че тази позиция на държавния глава и тези действия днес, които видяхме от негова страна, са очаквани. Първо, защото час преди церемонията в Конституционния съд, тук в президентството той връчваше висше отличие. Освен това, както казахме те и вие, само преди няколко дни той сезира Конституционния съд заради процедурата за избор на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков от Народното събрание, като според президентската институция тогава са нарушени основни принципи като прозрачност и публичност. Освен това, от президентството атакуваха и срока на мандата, с който те бяха избрани. Знаете, те са на този пост според решението на Народното събрание за 9 години, което пък според президентската институция противоречи на конституционно на решение, тълкователно на Конституционния съд, че мандат техният трябва да бъде 7 години. Ще видим какво ще се случи през следващите няколко месеца, когато очакваме всъщност и решението на Конституционния съд по жалбата на президентството. Информация на Мия Димитрова. Мия, благодаря ти. Полярни реакции, но малко коментари за скандала около избора и клетвата на нови съдии в Народното събрание. Припомням, опозицията обжалва този избор отделно от президента. От парламента включваме сега Михайла Карабельова с обобщение на реакциите. Михайла, добър ден, слушаме те. Добър ден. Минути след края на клетвата на новите конституционни съдии дойдоха и първите политически реакции тук в Народното събрание. От ДПС бяха лаконични и определиха отсъствието на президента от официалната церемония като незначителен фактор, който не може да попречи на легитимността на положената клетва от новите конституционни съдии. Очаквано от БСП приветстваха хода на държавния глава, след като самите те преди няколко дни призоваха Румен Радев да не отиде на официалната церемония. На този етап очакваме и коментарите от останалите политически сили в парламента. Нека да чуем отказаното до сега. Да, както знаете, ние го призовахме да не ходи на клетвата, така че това е едно добро решение. Промените в Конституцията и избора на конституционни съдии, според нас, беше изначало сбъркан и противоконституционен, затова сме пуснали своите жалби до Конституционния съд, така че оценяваме го положително. Без значение. Няма значение, че той е не отишъл? Не, никакво. Просто един гост. Това приключи. Ми питайте Корнелия Нинова. Тя е приятелка с президента. Той изпълнява нейните команди. Има силово да се налага да са 9 години, да е 9 години мандата на двамата. Казах ви, нашите юристи така смятат, че е правилно, така пише в Конституцията. Продължаваме с една история от рубриката на Здравей България по следите. Жена от София твърди, че е дала 90 000 лева на гадателка за разваляне на черни магии и родови проклятия. Вероника Димитрова тръгна по следите и по информация на Нова по време на разпита
Гадателката признала, че е получила сумата от 40-50 хиляди лева, но парите не били за разваляне на магии. Предстои районната прокуратура във Варна да започне проверка или наказателно производство. Как ги развалят тези магии? Нищо не развалям, казах. Прекаляваш, ти казах, махай се от главата ми! Ти си... На... Какво съм? Майката на Ходжа Шерифей. На Малина. Нямам такава дъщеря аз. Ходжа Шерифей няма. Махай се от тука, много, много ти стана. Не. Казах ти да съм. Това е Малина Минчева, на 20 години от варненския град Игнатиево. Представя се за Ходжа Шерифей. Твърди, че разваля черни магии и родови проклятия. А какво правим по въпроса с мъжа? Така, има още един ритуал, който трябва да се направи. Записът е направен от тази жена. През лятото на миналата година тя вижда профила на Ходжа Шерифей във Фейсбук и се свързва с нея. Твърди, че я превела около 90 000 лева за разваляне на магии и родови проклятия. Я в отчаяна, нищо не вървеш. Гледа и по телефона и открива черна магия. Е било много по-лошо, че съм имала родово проклятие и сме били настъпили мъртвешка вода в къщата. 360 лева. Толкова поискала ходжата, за да развали черната магия и родовото проклятие, разказва жената. Превела парите през фирма за онлайн разплащане. На кого на името? На Малина Димова Минчева, която тя представи за своя секретарка. После открива още една магия. Този път на сина на жената твърди още клиентката на ходжата. Румънска магия със смърт. Трябва незабавно да се закупи камилски кокъл, който го няма в България. За да набави камилския кокъл от Турция, ходжата поискала сумата от 19 950 лева. Имахме спестявания, които изтеглих. Гадателката поискала още 38 000 за избавяне от зли сили. Рефинансирах кредит, който имах към банката. Ако не го направя, близките ми ще загинат. Колко общо пари преведохте на жената? Към 90 000. Тръгваме по следите на Ходжа Шерифей и на нейната секретарка Малина Минчева. Малина Минчева живее във варненския град Игнатиево. Оказва се, че именно тя се представя за Ходжа Шерифей. Заплашвали сте, твърди жената, че ако не преведе пари, ще се случи най-лошо с близките. Заплашвала, молен. Това са близо 90 000 лева. Няма никакви 90 000 лева, ти казах. Майката на Ходжа Шерифей Милка отрича дъщеря и да има гадателски способности. Според нея Малина се занимава с проститутка. Ако е за магия, ако е за кражби, ако е за той, не. Ако е за простутка, да, вярвам. На следващия ден отиваме в Игнатиево, за да снимаме къщата, в която живее Малина Минчева, представяща се за ходжа. Майка и Милка ни посреща с метла и хвърля кал върху обектива на камерата. Айде, махай се. Така. Махай си камерата от тука. Ма как ще ни биеш с метлата? Ние сме пред къщата. Абе, махай се някой да снимаш, ма! Махай се от тука. Казах ти да съм. Ама... Казах ти да съм. Да не извикам полиция накрая. За новините на Нова, Вероника Димитрова. Нови разкрития около обвинените за убийството на Пейо Пеев. Мъж от Бургас, който е съсед на съпругата му Габриела и нейната майка Красимира Трифонова, разказа пред Нова, че по-голямото им дете е оставяно многократно само. След един от случаите е сезирана Агенцията за закрила на детето, а в съда в Бургас е заведено дело за отнемане на родителските права на Габриела Пеева. Припомням, че след убийството тя беше пусната под домашен арест с аргумента, че трябва да се грижи за децата си. Но в момента те са поверени на майката на Пейо Пеев. Видях, че се качва в един служебен автомобил и отпрашва с страшна скорост. В момента, в който отпраши, видях на вратата, че малкото момченце отваря вратата и застава на площадката и почва да вика: мамо, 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 къде си? Как беше облетено? Ми голичкото беше есенно време, смисъл по къси панталонки, босо беше и тръгна по стълбите надолу, отвори входната врата на бока и излезе тук на улицата. Виждате, че тази улица е доста сериозно движението. Бързо излезах от апартамент и го хванах точно преди да го ударя една кола. Есенно време, зимно време, детето си ходи голо и босо, обикаля си майката облечена, което е много странно като отношение към дете. След случая Цалапица, един от отстранените полицейски началници, разследвал убийството на Димитър Малинов,
отново е на работа в районното управление в град Стамболийски. Това съобщи тази сутрин в ефира на Нова Атанаска Бакалова, майката на убития младеж. От пресцентъра на МВР признаха, че Дамян Капов, който е служител на сектор криминална полиция в Стамболийски, е на работа. Процедурата за дисциплинарното производство срещу него все още не е приключила. Той е бил отстранен временно, само за 2 месеца. Припомняме, че след проверка, назначена от вътрешния министър Калин Стоянов преди 3 месеца, бяха уволнени директорът на полицията в Пловдив Васил Костадинов и началникът на РПУ Стамболийски Ангел Керпиев. А Дамян Капов временно беше отстранен. Господин Капов е разследващия, който водише разследването по убийството на Митко, който беше дисциплинарно уволнен с Ангел Кирпиев и той беше дисциплинарно уволнен, имаше вътрешна проверка. Той в очите ни каза на 26-ти, че той кокошка не можел да заколи, камо ли тези 19 годишни момчета да извършат това. Не можело да е Рангел, защото той бил имал двупосочен билет. Какво прави той между 8 и 5 часа в РПУ Стамболийски? След такъви пропуски и то големи за убийство, един път отстранели си от работа, то по принцип трябва даже ти от собствена гледна точка, от морална гледна точка да подадеш оставка, че има разминаване и то фрапиращи с убийството. Водещите теми от света. Във Франция протестите на фермерите се задълбочават. Няколко земеделски съюза заплашиха да блокират Париж. Вече втора седмица земеделски производители и животновъди настояват за спешни действия по отношение на ниските изкупни цени, екологичните разпоредби и политиките за свободна търговия. Петя Желева от Франция с още по темата сега. Здравейте! Недоволството на фермерите във Франция набира скорост. Протестиращи спират и изпразват чуждестранни камиони с храна, като палят стоката. Днес се очаква голяма акция на фермерите от парижкия регион. 7 магистрали, които водят към Париж, ще бъдат блокирани между 14 часа и полунощ. На други места блокадите вече започнаха рано тази сутрин. Вчера около 55 000 земеделци протестираха в цялата страна. Идеята е да се блокира достъпът до Париж, като на този етап няма да се влиза и да се атакува самият град. Искрено се надяваме да получим отговор. Не е нормално да се налага да правим всичко това на празно. Не е нормално. Ако мерките, които ни предложат, не са достатъчно значими, хората ще направят всичко, за да стигнат до Париж. А щом са в Париж, ситуацията вече ще бъде извън контрол. Ще отидем в Париж, за да окажем максимален натиск, така че нашите политици да разберат, че повече не може така. Това ще бъде 4-ти път, в който се отправим към Париж. И всеки път ни дават малки мерки. Прибираме се у дома и нищо не се прилага. Земеделците продължават да държат правителството под натиск, като твърдят, че последващите им действия ще зависят от анонсите, които днес трябва да направи премиерът Габриел Атал. Петя Желева с информация от Франция. В Съединените щати екзекутираха за първи път осъден на смърт чрез задушаване с азот. Присъдата беше изпълнена в щата Алабама и беше разкритикувана предварително от ООН като равносилна на форма на мъчение. Осъденият на смърт беше Кенет Смит. Присъдата му беше потвърдена през 1996 заради убийството на жена през 1989 година. Смъртта му е настъпила 29 минути след началото на екзекуцията, обяви главният прокурор на Алабама Стив Маршал. Алабама е един от 3-те щата, разрешаваща екзекуция чрез задушаване с азот, при което смъртта настъпва от недостиг на кислород. С 42% е намалял търговският поток през Суецкия канал за 2 месеца, сочат данни на ООН. Причина за този спад са атаките на йеменските бунтовници хути в Червено море. Броят на преминаващите през Суецкия канал товарни кораби е намалял с 67% на годишна база. Спадът в транзита на петролни продукти през канала е 18%, а на насипните товари 6%. Газовите доставки през Суецкия канал изцяло са спрели. От ноември хутите атакуват кораби в Червено море, които смятат за свързани с Израел.
Тайландската полиция арестува жена, която возила лъва си в Бентли. Случайни минувачи разпространиха кадрите в социалните мрежи. На тях се вижда животното, което е опряло лапи в кабриолета и разглежда града от возилото. Въпреки че притежанието на лъв в Тайланд не е незаконно, животните трябва да бъдат официално регистрирани. Този случай обаче не е такъв. Ако стопанката бъде призната за виновна, тя може да получи наказание от 1 година затвор и глоба, равняваща се на 5000 лева. У нас започна 30-то издание на маскарадния фестивал Сурва в Перник. Празникът продължава 3 дни, а церемонията по официалното откриване е тази вечер. Колко са участниците в фестивала тази година и какви мерки за сигурност са предприели от МВР и Община Перник? Въпроси към Запрян Запрянов. Добър ден, Заро, слушаме. Здравейте, точно така, празникът в сърцето на Перник вече започна. Това е може би най-пъстрият, най-шумният, най-многолюдният маскараден фестивал у нас и най-големият на стария континент, напомнят от Община Перник. Тази година в фестивал ще участват 10 000 кукери от България и чужбина, 17 са чуждестранните групи, предимно от Балканите, но гости има от Португалия, Испания и Италия. Символиката на празника е насочена към прогонване на злите сили и подготовка за ново начало. В фестивала участват само мъже с внушителни костюми и самобитни маски. Иначе през 3 дни на изявата средно по над 120 полицаи ще охраняват мероприятието. Осигурени са и дежурни групи, а официалното откриване на Сурва е тази вечер. Запрян Запрянов с атмосфера на живо от Перник. Заро, благодаря ти. Така се разделяме. Останете със спортната емисия и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.